приятели! Днес гостът, който ще ви представя, е много интересен човек. И може би е доказателство за това, че когато имаш много таланти и добро сърце, всъщност границите и паспортите губят всякакво значение. Той е роден покрай поречието на река Нил, покорява дубайските върхове и в същото време носи българите в душата си. Ето го, той е до мен. Това е Азима. Здравей, Азима! Здравейте! Днес е нещо като видеогост в предаването Аз съм страната на талантите. Нямам възможност в момента да си студиото, но пък зрителите ще те видят и много се радват в този факт. Първо да те попитам, колко езика знаеш? 5 езика. А може ли си на тези 5 езика да поздравиш нашите зрители? Здравейте, мили хора! Или поне на 3 от тях? Добре. Може на китайски, всички знаят на китайски. Нима, хангьо. Как сте, приятели? Може и на руски. Как у вас дела, друзья? Може и на арабски. Кейф الحال на арабски. Супер! Мили зрители, да виждате какъв гост имаме днес. Той знае много езици, обича да пее и е прекрасен екскурзовод. С много таланти носи в себе си и се чувства щастлив. Виждам се, така Азима, нали? Разбира се. Първо, аз съм много щастлив, ще срещна с готини хора, както ви сте. Така. И аз много обичам България и нося и България в душата. Наистина. И помислих, че аз може мила живот живял там в България. Но ти пееш и нали, в потвърждение на факта, че музиката може би най-така общочовешки език. Разбира се. Именно музиката се свързва с България. Я си кажи как е станала срещата ти с български композитор. Да, това е много интересно, защото един път аз бях там в Египет, в Кайро особено, там в Египетския музея и видяли един човек, той подходи към мен много миличко и ми пита, Азима, ти ми познаваш? Извинявам. Той ми показал в Фейсбук, ние сме приятели на Фейсбук. И оказва, че сме приятели на Фейсбук. Той е композитор, той се казва Николай Антов от Видин. И аз чух негова музика, много ми харесва, защото той прави душевна музиката. Както, да, и симфонична. Това за мен е нещо ново. И аз му казах един път, искам да изпея една песня от творците. Той казва, наистина, да. Сега ще идваш в България, ето моите контакти. И след няколко месеца ходих в България и звъням и допълням. Нашето запознанство започна в областта на туризма. Преди 2 години забелязах, че има нов екскурзовод египетските маршрути, който работи с българи много успешно. Така той привлече моето внимание. И в един момент разбирам, че той е и колега музикант. Направихме контакт, той пише на български, което много ме улесни. Разгледах неговото творчество, бях много силно впечатлен и така се запознахме. И ходили там в студиото, направили запис с песента, се казва "Любовта просея не търпи". И преди Симеон Владов, златен глас на България, да, той спел също тази песня, но правили дует, той спее на български и аз на арабски. Просто оригинално като идея. Да, и когато пуснали там в интернет, веднага Игор Марковски, организатор на пеещи артисти, той звъни на Ники, Николай Антов. Ники, искам този човек да участва с нас. И Ники ми каза, Азима, ще участваш? Да, разбира се, от любовта. Да. И участвали там в Вършец, направили дует с Симеон Владов. Но
Вие знаете, че аз не мога на всеки, Не се на пътува цял толкова живот. лесно, да. Да. И виза при мен и свърши, и затова аз се върна обратно, а иначе трябва да участвам в различни... Имаш варианти за проекти, да. Аз самата съм голям фен на този проект, пеещи артист. Да. Като говорим за музика, кажи ни така, малко твоя творчески път в музиката, колко албума имаш? Така, Да, знам, аз- че се да, занимаваш. В Египет аз имам 3 албума и един мини албум. Аха. Но когато в Египет аз пуснах един албум, в който има и песни на български, на руски и на китайски, полудяха при нас в телевизори и ми се обадиха, искам интервюто и стана много известното при нас, че има един човек, който се пее на български. Да. За египтяни, България, разбира се, много красива държава, но не всички хора в Египет знаят, че има Нямат държава дори информация, България. Да, не са чували. И започвали да имат интерес в България, когато чули тази песня, която аз спомням на български език. И от така и нататък и става много готино и при нас в Египет и също в различни концерти при нас Да. също И ставаш популярен, известен Да. с тези факти. и за България. И за България, ето да, факт. Без тези няма да живея, искам с тебе да живея. Ела тук, моята любов, сериозно те обичам. Без тебе няма да живея, искам с тебе да живея. Ела тук, моята любов, сериозно те обичам. Всъщност, в твоето семейство някой занимава ли се с музика, откъде той е интерес? Да, баща ми, той свира на уд. Аха. Това е арабски инструмент. Да, струнен. Да, Мгм. той почина и той е имал много такива инструменти от... Различни големини, Да. може би, да. Аз не свирил тогава, но след смъртта му аз имах интерес да свиря на неговите продължиш. инструменти и ходих там в наша консерватория в Египет, участвал там в курсове 2 години почти и започвал от този момент. Да, може би тази емоционална връзка с твоя баща, към музиката. Да, от нещата, разбира се. Да. Че е хубаво, да. Да питам ли за скрити таланти, това, което никой не подозира за теб? Това, което не си изявил така. Или може би хоби тип, нещо, което те кара да се чувстваш добре. Да, но аз мисля, че хората не познават, че аз съм и още и треньор в фитнес. Също значи и треньор. спорта, да. Спорта това и... Но аз бях чемпион в Египет на 5 години. Вау! Да, 5. Да. В фитнес. Това не го разказвам, защото хората искат да знаят повече интерес към музиката, примерно. Разказвам за нормално. музиката и разказвам за история и тук, и в Дубай, или там в Египет. Добре, може ли на финала да те помоля част от моя страна, моя България, за нашите зрители? Акапела. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България, при теб ме връща вечно любовта. В моята хубава страна